И здравейте хора, днес ще опитвам Apple Size, зелени. Но иначе днес щех да опитам и розовия, ама го няма. И ще оценим този зелени. О! Това е 1000 до 1000. Това ми е оценката. И много е хубаво. И този вече ми е любим. Този ми е до 1000, от 1000 до 1000. Ми е оценката. Сега изчакайте. Хора, ще оценя на моя приятел Матио, защото той иначе не може да се показва. Здравейте, само ръката може да ми видите. Или може и други части от тялото. Но сега не речете. Иначе сега ще оценявам... Не! Просто спрех за малко. И сега ще оценявам Orange Magua и той ми е любим вече. И то е същото. 1000 до 1000, както беше този. Ще ми спра на кратка пауза. И хора, ето и ви показвам лава берлите. Това е моя, това е на приятела. И напишете в коментарите кой ви е любим. Този Orange Magua или Apple Size. Но на мен ми е любим този и този. Защото те съм ги оценил 1000 до 1000. Но може би и да сте видели вече клипа с Lava Bear. Но иначе очаквайте нов клип, където ще правя пирамида от Lava Bear. И може би да оценявам всички вкусове, но иначе трябва да събера пари, иначе да купя всичките вкусове и ще направя цял клип с всички вкусове, ама след като взема розовия, тогава ще събирам. И ако примерно утре взема розовия, няма и да правя клип. Поне направих то. Иначе този ми е и все пак любимият цвят. Ще направя един клип с пирамида. И тогава може да покажа реакцията на един мой приятел, като подаря един Lava Bear, като събра всичките корекции. Но този съм опитал първи. Но първия оранжевия, втория синия, третия лилавия, четвърти червения и пети зеления. И шестия ще ми бъде и розовия. Но иначе сега 1000 до 1000 си. Иначе все пак ми харесате клипа. Се абонирайте за мен с камбанка. И ако ви е харесал клипа, чао от мен.